И здравейте, приятели, Краси отново е тук. Днеска ще направим геймплей видео. Днеска ще играем Euro Truck Simulator. Нямам влам в мене в момента, защото се развали. Затова трябва да работя на копчета, както и да е. Много хора мислят, че тая игра е просто скучна, защото един вид само караш. Да, така е наистина, но за някои хора като мене може и да те успокои на дълъг спокоен път. Само си караш и ако си пуснеш и музика, екстра става. Но стига с въведението, нека започваме. Играта може да бъде спокойна, но в друг момент може да стара и за нерви. Това видео няма какво толкова да се говори, смисъл имаш игра пред тебе, имаш път, това е нощно време, тъй че няма да има кой знае какво за разправяне. Мръвни да не те засичам. Човекът от играта ми му се спи, нямам гориво. Да, затова казах преди малко, играта може да е спокойна, като няма коли пред тебе, тирове, трактори, комбайни, каквото и да е, а просто си караш. Може и да те успокои. Ама сега даваш газ, нали? Играта е спокойна. Тук ще си обърках пътя, нали? Айде бе, некъде да се обърне на тази магистрала, нема ли? Може и да те успокои. Дайте малко по-бързо да е. И значи. О, да, два тира. Що па не? Айде са 5 минути докато скоро. Е, най-сетне. Кой чакаш? Вятър ли да мине? Абе. Може и да те успокои. Хищи никакви спирачки. Не ми набивай. Мам.
неща. Шегулите ли за сме? И това беше всичко от мен за днес. Надявам се да сте харесали това видео. Ако е така, сложете по един лайк. Ако много ви е харесало, абонирайте се за мене за още такива видеа.